Здравейте, сега съм отново в Тракийския университет, в фермата и нося това малко шишенце с мляко, което ми дали професор Евгений Райчев. Инцидентно съм тук и затова снимам с телефона. Да ви покажа една мъничка приятелка, която е в съседство с Хектор Лисика, който ви показах. Хекторе! Да. Помниш ли ма? Помниш ли ма, бе? А? Помниш ли ма? Помниш как ма хапа? Ти ми се извиняваш, дето ма хапа миналия път, а? Абе, Содур, мога си сладък, мога си сладък. Пак, оча гладна. Айде да извадим малката маймунка, са. От клетката. Обаче тя дали мога? Вижда ли са отблизо? Мириш на мляко цялата, мириш на мляко, му златка. Малката буба. Тия язовчета, т.е. това язовче е дошло при професор Евгений Райчев, като хора са го донесли от района Плевен. Дупката на язовците е била в основите на някаква къща от плочета и неволно хората, когато са баряли къщата, са разрушили дупката, майката в неизвестност избягала е най-вероятно. Но това язовче е спасено и донесено тук. Все още е мъничко бебенце, не се е закрепило. Бубо. Много близко. Муцунчицата да е са били. Много сладко. Много сладка. Май трябва мляко да й се дава. Тоест, като я гледам, ай, тя почти го изден. Много яко. Ай да оригнем бебице. Упс. Айди бебата да се оригни. Иди бебата да се оригни. Оригни са в носа ми. Хекторе, измори ли са да се въргаляш по земята? Сладурино. Хекторе! Хекторе!